Знаете ли? Пазарната оценка на един имот, тя е много, ама много повече от просто едно число на хартия. Всъщност, тя е като ключ, който отключва истинската стойност и целия потенциал на имота. Днес ще надникнем точно зад кулисите на този толкова важен документ, за да разберем какво всъщност ни казва той. Ето го и големият въпрос. Въпрос за стотици хиляди, а понякога дори и за милиони, нали така? И няма значение дали говорим за покупка, за продажба или просто за планиране на бъдещето, отговорът на този въпрос е, той е от огромно значение. И точно за това нека да се потопим заедно в целия този експертен процес и да намерим отговора. Ще разкрием стъпка по стъпка как точно се стига до тази оценка, какво съдържа тя и най-интересното, какви стратегически тайни може да ни разкрие крайният доклад. Добре, да започнем от най-важното. Защо изобщо е толкова важна тази оценка? Трябва да е ясно. Тя не е просто нячия мнение или някаква си препоръка. Всъщност, в повечето случаи тя е задължително правно и финансово изискване, буквално основата, върху която се градят едни от най-ключовите решения. И така, кога реално се налага да имаме такава оценка? Да речем при кандидатстване за ипотечен кредит. Банката просто трябва да я има, за да е сигурна в стойността на обезпечението. При самата сделка пък тя дава спокойствие и на купувача, и на продавача. И това не е всичко. Нужна е и за застраховки, при делби или други правни спорове, а също и за коректното определяне на данъците. Списъкът е дълъг. И тук, разбира се, стигаме до ядрото на всичко. До централното понятие, което всички се опитват да уловят. А именно, какво по дяволите означава пазарна стойност? Супер важно е да се разбере, че това не е някакво предположение или просто гадаене. Не, това е професионален стандарт, той описва една, да кажем, идеална и справедлива сделка. Представете си следната картинка. Имаме информиран и желаещ купувач и от другата страна също толкова информиран и желаещ продавач. И двамата действат абсолютно свободно, без никаква принуда. Цената, на която те биха си стиснали ръцете, точно това е пазарната стойност. Добре, теорията е ясна, а сега нека се гмърнем в практиката. Как реално се случва всичко това? Защото процесът по изготвяне на оценка си е, той е строго структуриран и следва много ясни стъпки от началото до самия край. Всичко започва с документите, разбира се. Нотариални актове, скици, разрешителни, всичко се събира. След това идва може би най-важният момент – огледът на място. Оценителят отива там и преглежда абсолютно всичко, от конструкцията до най-малкия детайл. Вече с тази информация в ръка се прави един наистина задълбочен пазарен анализ. Гледат се сходни имоти, какви са цените, следва прилагането на едни специфични методи за изчисление и накрая – бум! Всичко това се събира и обобщава в един подробен официален доклад. И как точно се изчислява? Има 3 основни професионални метода. Най-често срещаният, особено за жилища, е сравнителният. Какво прави той? Сравнява имота с други подобни, които са продадени съвсем наскоро в същия район. Логично, нали? След това имаме разходния подход. Той отговаря на един много интересен въпрос. Колко би струвало да се построи същия имот днес от нулата? Той е идеален за нови сгради или за някакви по-уникални имоти. И накрая приходният подход. Както подсказва името, той гледа какъв е потенциалният доход от наем и затова е абсолютно ключов при търговските и инвестиционни имоти. Добре, вече знаем какъв е процеса, но сега идва големият въпрос. Какво всъщност влияе на това финално число? Кои са тези фактори, които в крайна сметка оформят стойността на един имот? Разбира се, на първо място е онази вечна мантра – местоположение, местоположение и пак местоположение. Но далеч не е само това. Също толкова важни са, разбира се, размерът, състоянието на сградата, на самия апартамент или къща и, разбира се, общата ситуация на пазара. Анализът на конкуренцията също е критичен, т.е. на какви цени се продават други подобни имоти в момента. Всичко това влиза в сметката. И ето една брилянтна илюстрация колко силно може да удари факторът местоположение. Цената на квадратен метър за един и същи апартамент може да се различава, драстично. Единствено и само заради това къде се намира. Разликата е огромна. И ето, че стигаме до финала,
до крайния продукт, докладът от оценката. Искам да е ясно, това не е просто една цифра, лепната на един лист. Всъщност, това е цялостен стратегически анализ на имота. И ето го. Числото – 152 000 евро. Това, казват, е пазарната стойност. Но историята изобщо не свършва до тук. Всъщност, тя тепърва започва. Защото истинският въпрос е – какво се крие за тази стойност? И точно тук е решаващият момент. Защото докладът всъщност ни дава един пълен анализ на силните и слабите страни. Той описва предимствата, които трябва да се изтъкнат при една продажба, но също така и слабите места, които може би трябва да се поправят. И не само това. Той идентифицира възможности за повишаване на стойността и дори предупреждава за потенциални заплахи в района. Истинска стратегия. Така че, в крайна сметка, какъв е изводът? Ами то е, че пазарната оценка дава нещо изключително ценно – силата да се взимат информирани решения. Тя е просто един незаменим инструмент и за купувачи, и за продавачи, и за собственици. Инструмент, който помага на всички да навигират в пазара много по-уверено и с ясна стратегия в главата. И така ще завършим с един леко провокативен въпрос за размисъл. Дали имотът, който някой притежава, или пък този, към който има интерес, не крие някаква неочаквана, скрита стойност. Стойност, която само една професионална оценка може да извади на светло. Струва си да се помисли върху това.